доста млади и вече доста опитни състезатели. Константин Михайлов, Пуара Прайтен Гори е единият състезател. Много титулован вече с много професионални срещи и също време много млад. Мисля, че е на сорта на 19-20 годишен Константин Михайлов. Да, в категория до 70 кг. Друг също много млад и вече доста така с доста титли, Али Юзир. Който аз поне не го забелязвам тук във Варна, но колкото знам работи и тренира в, отвъд океана. Да, Али излезе, мога да объркам в момента държавата, но професионалната му кариера не е в застой изобщо. Играе в чуждестранни турнири, трупа победи. Надяваме се да видим още по-добър Али в момента. Това е едно отличен опит, мога да кажа, доста скромно и доста възпитано момче. Той заслужава всичко, което му се случва за сега. Кариерата му е във възход, то е доста добър. Дано тук да покаже развитие още повече, отколкото сме свикнали да го гледаме. За Константин можем да кажем, че той също бележи развитие постоянно. Така че тук, ако трябва да съм честен, аз не мога да кажа кой би могъл да бъде победителят. Наистина съм 50 на 50 в тази среща. Да спомена само, че Али Юзир от спортен клуб Вокил. Да, Вокил Варна. Спокоен изглежда Али, вече наистина достатъчно опит на трупа, рутиниран състезател, също се отнася за отсрещния гъл. Ами, мисля, че сравнително еднакви на височина. Да, бих казал, че доста ръстови състезатели за тази категория. Съсредоточени двамата преди началото на двобоя. Да видим какво ще предложат. 70 кг, така че имам като че ли повече фенове на Али Юзир в залата, но това ще е в началото. Все пак е от Варна. Да. Ще има ли проучване или директно? Не мисля. Не мисля, виждаме, че директно тръгват. Браво. Да, от тази гледна точка доста високи са и двамата. Че Юлия доста, Юзир е доста израснал, така поне от последния път. Да, виждаме, никой от тях не остава длъжен в размяната на удари. Веднага гледа да отговори на получения удар. Да, и тук виждаме предимството, както и ти каза, че на 14-15 години, ако тръгнеш така добре по сцената, как след 3-4 години вече си с доста титли на, не само у нас, ами на европейска и на световна сцена. Ами доста добре седят и двамата за, също за тази млада възраст. Бих казал, че ако гледа човек, който не ги познава, може да... По такъв начин седят на ринга, като много опитни състезатели. Ето коляна или лоукик, после браво. Размяна на кикове. Ето вижте, никой не остава длъжен. Единия хвърля кик, другия връща веднага. Като стилове, как би ги охарактеризирал? Ами аз фали виждам нещо, което е като промяна. Той преди не беше така типичния състезател, който постоянно да натиска, но сега в момента държи центъра на ринга. Има впечатлява доста. Променил се, станал е по-твърд според мен. Константин, той си агресивен по принцип. Ето виждаме с рязки удари, стара се да влиза в размени. И двамата имат атрактивен стил, който би бил търсен от промоутерите. И не само, и доста чисти техники използват. Да. Начина на насене, на ударите, на киковите, всичко е наистина правилно. Много хубаво Майгери тук в носа влезе. И пак Али държи центъра на ринга. Малко ми се струва, че излишно се навежда Константин. И може би такива са указанията от страна на треньорския щаб. Имайки предвид ръста на състезателя, че може да бъде уязвим от към колената, още при влизането. Ето виж, при всяко влизане той слиза един етаж надолу. Мисля, че това няма да остане незабелязано от Али. Той има достатъчно опит. Тук
страхотен опит за бекфист. Бекфист, да. Но виждате, от друга страна всичко е попаднало в ръкавиците. Да, добре го блокира. Чухме сега, не се навежда е толкова. Значи, реално забелязват, да, че да. Добър първи рунд, бих казал, да, че нямаше получени тежки удари. Да. Имаше много комбинации, но всичко беше обрано от гардовете. Това говоря за наистина стабилна подготовка от страна на двамата. Много събрани състезатели, които правят много малко грешки, реално погледнато. Надяваме се с умората и с развитието на матча да се получат пробойни в някои от тях, за да се дигне малко екшена. Но определено много добра постройка и на двамата. Почти не виждам грешки в нито един от тях. Така свеж изглежда ли Узеир? Малко по-тежко дишаше Константин Михайлов. Надяваме се да го видим в близък кадър и него, но Али определено се чувства добре. Не мога да кажа, че Константин е много изморен. Ще видим какво ще се случи в този рунд. Да, доколкото успях да чуя само няколко фрази към треньора, към Константин Михайлов, по-съсредоточен, по-точен и по-високо. Да, определено малко се понавежда. Правилно се забелязал, да, ето тук още с гонга веднага атака. Наистина очаквам и Али да усети това и да започне да го контрира. Тук хубав прав влезе на контра за Али. Е, чуваме коляното, коляно, значи да. Правилните указания са си от страна на ъгъла определено. Въпросът е, че той трябва да ги принесе на ринга. Пробва в втори път с това Майгери. Много е странно нещо, което наблюдаваме в момента. Двама изключително добре подготвени състезатели, понеже са наистина много добре построени, ни позволяват да влядат чисти и тежки удари. И за момента изглежда, че рунда върви леко, но и двамата получават наистина много тежки удари в гарда. Тоест може да кажем, че защитата преобладава над атакуващия стил. Те атакуват, но става просто, че не правят грешки, не попадат, да, чистите удари. Ето Али започна да използва колената. Да, вкара ги в действие. А виждаме, че не е толкова наведен вече. За него е по-добре да не бъде. Харесваме това, че и двамата вкарват сила в удара. Ето Константин. Тук... О, да. О, разбития носа. Носа, да. Кръв, да мога да няма нищо сериозно и да може да си завърши срещата нормално. Това предполагам и ти много добре го знаеш, че е много неприятно да загубиш с медицински... Определено, но не мисля, че е толкова сериозна, да, да, травмата. Но продължава да се навежда, когато тръгва напред. Много добра работа с краката и на двамата. Страшно много кико е тук, хубав десен крос от Константин. Пропусна тук. Почнаха да влизат в размени. Да, почнаха да влизат в размени двамата. О, ето тук добре. Браво, добре. Тук Михайлов много... Започна да натиска Константин, но... Просто не попада чистия удар още. Според мен също заслужават аплодисменти. Тук публиката е претеила дъхта, като че ли очаква нещо. Явно е доста интересно за... Да, внимателно. За тишия пред буря, бих казал. Но виждаме, че Константин взе центъра на ринга. За разлика от първия рунд, просто неточни са неговите десни кросове и отиват зад главата на Али. По-активен е Михайлов, да. Да, промени се активността определено. Ето, най-сетне публика, заслужени аплодисменти. Наистина са заслужени, но продължава да влиза с голямо навеждане. И тук наистина много добре сте ги подбрали като съперници. Тук получи удар на засрещане Константин. Но определено промени стила, тръгна напред. Промени начина на игра, явно е получил правилната инструкция в ъгъла. Ето от ъгъла на Али също инструкцията. Видяли се, че той изтърва центъра и... Отстъпи, да. Мисля, че малко по-активен е Константин Михайлов, да, в този втори рунд. Определено той взе центъра на ринга, той започна да пуска повечето удари. Малко повече сила виждам в самите удари. Ами да, мисля, че не е толкова сериозно, ще успее да издържи. Да. Би трябвало евентуално да е силно кръвотечение, ако има някакъв голям проблем, но
За един от мисля, че няма да е проблем. Е, все пак сме К1, не е балет, така че нормално да има. Много добър съвет в момента от тъгала. Много добър, да. Виждаме колко адекватно подхождат, колко са подготвени тренерските щабове на състезателите. Искам да чуя какво се казва и тук в момента, но не успявам. Но това, което чуга във ъгъла на Али, определено прекрасни съвети му дараха секундантите. Точно, както казвате, важно е да ги опозитори на ринга. Как ще ги прецизира? Да, пренасенето на ринга е вече друго нещо. И последния трети рунд, стави среща до 70 кг. Започва Али, Узия, без проучване. Да, няма никаква подготовка, директно хлъзна се тук. Точно така, трябва да тръгне напред Али. На това мекна, как бързо прецениха. Почна да работи с колената, просто трябва да ги пуска по-често, може би. Дали пък не е била такава и тактиката, по-активен първи и трети рунд и по-пасивен втори, може Възможно би? Възможно е, всякакви тактики съществуват. Ако наистина натисне в този трети рунд, мача би бил негов. Константин ни изчака тук. Али отговаря на абсолютно всичко, което Константин пусне. Комбинации чуваме за щаба на Али Узеир. Добро коляно тук отново в тялото. Ето водещия днес на среща е много на високо ниво, много интересна. Но, както ти каза, ти е претеила дъх. Но просто е много, много близка удар за удари. И аз се гледам по този начин също. За малко разминато Константин. Апреката влезе. Пропускат тези десни кросове, ли? За щастие обаче не попада точно. Или този ни също попадна, но беше лек. Да. Хлъзна се сега. Но определено, ако иска да спечели, ще трябва да натисне. Браво, тук хубав отговор във вътрешния крак. Тук мисля, че доста позачервява вече бедрото на Михайлов. Опит за бекфи сега не е особено успешен. Контрира го добре. Мини показват за сега признаци на умора, няма клинчове. Да, единствената разлика е, че Константин върви напред. И това впечатление от да, при тази равностойна да. Среща, може това впечатление ще бъде да, взето под внимание от съдиите. Старай се да пуска повече удари и да натиска. Дори и да са в гард. Но ето виждате как повечето работа е негова. Сече го по ъглите, не го пуска да влезе в центъра на ринга. Да, чухме ето много няма добра време. Много добра тактическа постройка на Константин в третия рунд. Много добра. Въпросът е дали ще издържи физически. Добро, ма ваше просто малко силата липсваше. Но последни секунди. Еми за пореден път се повторим вече. Съдите отново така доста равностоен матч. Браво и на двамата. Доста трудна задача за съдиите, но определено третия рунд е за Константин. От това, което виждам. Али Узеир се опитваше през цялото време да контратакува и да не позволява директни удари. Наблюдавахме наистина много тежък матч. Промени развоя на събитията, Константин. От отстъпваш първия рунд и даваш центъра на ринга. По инициативата. Да видим какво ти е усещането в червено ли ще... Аз мисля, че Константин е червен ли? Да. Мисля, че трябва да отиде матча в червения гъл. Един голям български боец. Не защото ли не беше по... Как да кажа... Слабия боец, аз не видях никаква пробоина в него, но просто може би му трябваше малко по-голяма активност. Повече агресия, да. Точно така. Просто активността и агресията в последния рунд бяха на страната на Константин. Да видим все пак. Технически бих казал, че двамата са на много добро ниво, няма кой знае какви разлики. Здравко, Гузманов, той пак иска да коментира и да напомни за една друга инициатива.
Уважаеми зрители, след съдийско решение, победа за Константин Михайлов, прави Тенгори! Оказа се прав, наистина. Това не беше един от най-добрите мачове на Ели Узеир, но заслужено съдите така се. Ето, поздрави между двата щаба. Така че в тази среща, 8 в Savages Kickboxing 2, Константин Михайлов се иска решение, победи Али Юзеир, които получават сега от организаторите почнати плакети и грамоти. Разбрах, че има една страхотна инициатива близо до спорта, далече от... Сега нека да чуем и други от организаторите, Здравко Кузманов, за инициативата, която спомена и Добромир Иванов за децата. Голяма част, надявам се, от децата, които са тук. Вложихме много идея в това децата да участват в тези мероприятия. Въпреки че има кръв, надяваме се, че повечето е шоу и дисциплина. А това е много важно в нашето общество. Другото всичко е някаква мизерия, може би, по-скоро и мера, как беше на бъдеще. Аз искам да благодаря на всички, дошли в тази зала, да подкрепят бойците, да подкрепят спорта. Благодаря. Отново доказахме, че Варна е столицата на бойни спорта. Браво на всички вас! Надявам се, скоро се видим пак. На 26 октомври мисля, че може да има събитие. Трябва да подкрепим него. Всичко хубаво, лека вечер на всички. Чух ти Владимир Валев, питбола. А сега и щастливия победител, Константин Михайлов. На моя съперник Али Узеир. Защото без него това нямаше как да се случи. Нямаше как да покажа, че аз съм по-добре. И затова искам да благодаря именно и само на него, на първо място. След това искам да благодаря на моя тренер Иван Иванов за всички тези тренировки и тази под, която ми помогна да го победя. Благодаря ви много за тази вечер. Искрен, Константин Михайлов. И аз ти благодаря, нали, Узеир също.